Привет, отново съм аз. Включвам се, за да ви кажа здравейте тази вечер. Въпреки обстоятелствата, се включвам, за да ви покажа как приготвям бърза вечеря. При условие, че са написани домашните или полунаписани домашните и закъсняваме с вечеря, какво правя в последната минута. Но днес аз се подготвих. Сега ще обърна камерата и ще ви покажа какво имам предвид. Това е на разопакованият ми багаж все още. Това е нещото, което приготвям. Нищо не правя на котлон. Използвам съда от сутринта. Бяха останали, за да не мия съдовете. Си бях оставила от макароните и сега в тях допълвам неща. Сега ще ви кажа какво допълвам. Това е много интересно. Друго какво? Та-дан! Вечерята ми се случва. В момента трябва да си оправя семената, които така са стояли от сутринта. Това е когато нещата излязат от контрол, но не съвсем. Това ще го напълня за сутринта, за закуска, т.е. няма да го прибирам. Това го отворихме в колата на изпът. Децата бяха гладни, всички бяхме гладни и нямахме нищо в колата, освен нещо, което пазарувах от магазина. Сурови нори шиц, USD органик, органични, бърз снак. И нещата, които приготвям. Патлъджана го направих на много слабо фурно. Още сутринта го завих в parchment paper, пергаментова хартия и го остави за известно време, докато се приготвим. След това изключих фурната и той се стана. Патлъджана така или иначе не бих го яла суров, бих го яла маринован. Или ето по този начин. Това нещо, което допълвам, извинявам се за пасатора, но този пасатор, по него има още спиролина от моята напитка. Това нещо е кейл. Цяла връзка кейл с лимон. Много маничко, един лайм. Много маничко ябълков оцет. Авокадо и домат. И защо? Защо това ще ми бъде на мен дресинга. Няма никакви семена. Няма нищо. Но аз днес се сложих в зеленото ни смучи семена. Т.е. ние сме си взели семената за деня. Към този дресинг, нещото, което приготвям, абстрахирайте се от спагетите и от дивитори. Това от сутринта останали. Беше останала една-две лъжички. Кафявата част е импровизиран българското кьопало с патлъджана, който ви показах, домат, куркума, джинджифил, чесън, лук и домат. Това нещо. Използвам съда. Нищо не приготвям на котлон. Това е. И ще сервирам нещата отделно. Ти суша на изключена фурна. Моят нахут, който е покълван и така оставен. Това е как подготвям аз нещата с идеята да си измия тревите за закуска, да си оправя покълнатите семена, да приготвя блендираното песто от кейл, да направя патлъджана с много маничко нахут. И останалата е две лъжички киноа, която ще разпределя на всички. Може би ще добавя много маничко хранителна мая. Не съм решила още, до там не съм стигнала. Едновременно с това си приготвям да си суша на худ за утре, който най-вероятно ще ми послужи за обяд на децата. Това е толкова объркана и подредена може да изглежда кухнята. И така, и правя много неща, включително споделям с вас най-голямото нещо, което правя с най-голямо удоволствие. Не забравяйте за вашите зелени треви, за да не минавам кейла през термична обработка. Така, това е начинът да блендирам. И това правя аз. Блендирам кейл и зелеви неща на ситно или буквално на дресинг. Това е от мен тази вечер и не забравяйте за вашите полезни вечери. На зелена основа. Висока растителна основа. Това, което искам да ви мотивирам. На нивото, на което съм стигнала, нещата, които правя с моето семейство, да ги споделям с вас и по този начин да ви вдъхновявам. Тоест, това видео е по-скоро като мотивационно, отколкото рецепта. Това е от мен. Ще споделя снимката, когато нещата са в завършен вид. И не забравяйте за вашите полезни вечери. Сега се сещам да допълня за хората, които се притесняват да консумират толкова много зелена храна.
Не се притеснявайте от количеството, което ви показвам. Това е нивото ми на моето семейство. Започнете с въвеждането на една зелена храна. И в началото дори можете с зелено смути, където всичко е много блендирано, пасирано, буквално в цялата хранителна маса с фибрите на каша в блендера и всичко това нещо да внедрите във вашата система. Защото магическото число 2 години, за 2 години вашият храносмилателен тракт, чревната ви флора ще се възстанови. Ще се възстанови и ще видите как нещата прогресират по този начин, с бавни стъпчици напред. Тъй като на тялото му трябва време да се самоотрегулира. Време е за лекуване. И това 2 години е магическо число, нещо до което аз достигнах. Но при някой може да отнеме и по-малко време. То е комплекс от много неща, от изчистителни, от протоколи за изчистване на тялото, от гладувания, от сокови терапии, много неща, които са комплекти. Много от нещата, които се обобщават, колонотерапии или хидротерапии, изчистване на дебелото черво, това са нещата, за които сега преди вечеря говоря, но това са нещата, за които трябва да се говори, хората да са наясно, да имат информация. Друг начин няма. Това е част от протокола, ако искате да живеете чист, здравословен начин на живота. Трябва да се грижите не само в това какво влиза в тялото, но как, какво остава в тялото и какво и как излиза. Тъй като наистина храната е не само медицина, но и храната ни прави. И ние ставаме това с каквото се храним. То е известно правило, само го напомням.